Картинка, фрезована върху врата. Възможно е. Фабрика за врати Десант отваря врати за вашето въображение. Машината на екраните ви може да фрезова всякакви орнаменти и картинки върху нашите врати. Можем да фрезоваме абсолютно всичко, от анимационни герои до класически линии. Вие ни предоставяте изображение, рисунка или идея за фрезовка, а нашите специалисти ще направят чертеж в AutoCAD, без да е необходимо да предоставяте проект. Изготвянето на чертежа, фрезоването и изпълнението на цялостната рисунка е само 99 лева на врата, без значение от сложността и броя детайли. Можете да изберете фрезовка от готовите ни предложения, а изготвянето на индивидуален дизайн не оскъпява. С помощта на високотехнологичната машина Център можем да осъществим всяка ваша идея и да създадем уникален дизайн. Започваме от избора на цвят на вратата, ламинат или боя. След това преминаваме през избор на фрезовка и стигаме до цвета на самата фрезовка. Можем да направим логото на фирмата ви, любимият ви анимационен герой и дори да напишем някой цитат, който ви е докоснал. Очакваме ви в София, Плевен и Ловеч. Фабрика за врати Десант.